Синдикати и работодатели на нож заради минималния осигурителен доход за следващата година. Преговорите трябваше да приключат днес, но работодателите отказаха да участват и от Социалното министерство удължиха срока до 16 септември. До тогава трябва да се определят минималните осигурителни прагове за работещите в 85 икономически дейности. Заради бойкота на работодателите обаче до момента има споразумение само в 4 от дейностите. Минималният осигурителен праг за работещите в туризма се вдига средно с 5,4%. За сервитьорите и готвачите, например, това означава, че от до година ще бъдат осигурявани на минимум 480 лева, а не на 450. За менеджера на един от най-големите хотели в Бургас, по-високият осигурителен праг не е проблем. Напротив. По този начин ще имаме шанс да задържим все повече качествени хора на работа, хора, които биха предпочели да работят у дома си, вместо да ходят на горбет в чужбина. Няма как да берем плодове, без да дадем социална сигурност на персоналите, които произвеждат тези блага. Договарянето на праговете в почти всички останали икономически дейности обаче е под въпрос. Само една работодателска организация ще преговаря с синдикатите, най-новата Съюз за стопанска инициатива. Останалите 4 искат минималните прагове да отпаднат изцяло. Аргументите им, този подход увеличава сивия сектор и ограничава заетостта в отделни региони и сектори. Ние може да седнем на една маса и винаги да разговаряме, но не да разговаряме по минимално осигурителните доходи. На практика минимално осигурителните доходи не е нищо друго, освен един ретрограден инструмент, който покрива или подпомага неефективността на българската администрация за събиране на социално-осигурителните вноски. Синдикатите от своя страна са категорични, че договарянето на минималния осигурителен доход защитава правата на работещите, а освен това води и до увеличаване на приходите от данъци и осигурителни вноски. И това е пътя, който за нас е смислен. Ако искаме да има ред в отношенията между труда и капитала, и да няма сивота и нелоялна конкуренция. Ползата от договарянето на минималните осигурителни доходи е безспорна. Тя няма нужда да бъде доказвана на никого, независимо дали някой си е решил днеска, че ще бойкотира този процес. Миналата година договореност се постигна в 45 от икономическите дейности, а останалите бяха административно определени от Социалното министерство. Единствената позиция на ведомството до момента е, че очаква конструктивен диалог.